Дъщеря ми беше бебе и захумана тогава. Ходех да работя на една вила в банка строителство, за да изкарам 40 лева надница, защото се копа с кирка и лопата, нали, тази грубата работа, плащаха по 40 лева, да купа на детето хумана на черно. Защото нямаше. Нямаше нищо по магазините.